защо Слендрина седи там, където седи в момента. Изчезна, добре, как е. Но днес ще снимем на Грани 3, понеже излезе нова игра, нова къща, нови опоненти, нови препятствия, нови тайни, които ще открием най-вероятно. Така че ако видеото ви харесва, искате още видеа на Грани 3 на по-големи трудности и като цяло още видеа, оставете много харесване на това видео, абонете се, станете Харибол и ударете камбаната да ви праща нотификация всеки път, като качвам видеа. Има пушка, че. Грани 3, като за първи път да играя играта, ми хареса. Има много етажи, има сравнително много предмети, има някои нови неща, които на мен също ми допадат, но единствено този кабел успяхме да го намерим. И дялото продължава да се стреля тук и Слендрина всеки път са мести някъде, не знам какво е стана на тази жена. Но ако видеото ви е харесало, искате още подобни видеа на Грани 3, оставете много харесване на това видео, абонете се, станете Харибол и ударете камбаната да ви праща нотификация всеки път, като качвам видеа.